Аз съм таткото и мисля си, че е момче. Здравейте, аз съм майката, мисля, че е момче. Здравейте, аз съм братовчетката на таткото и мисля, че бебето е момче. Брата на Емо. Иска ми се да е момиченце, но то ще е момченце според мен. Аз съм бабката и мисля, че е момиче. Аз съм каката и мисля, че е момче. Аз съм братовчетката на таткото и знам какво няма да ви кажа. Аз съм бабката и мисля, че е момиче. Аз съм братовчена и мисля, че е момче. Аз съм каката и мисля, че е момче. Аз съм дядото и момче. Аз съм бабата на бебето, момиченце. Аз съм бабата и мисля, че ще бъде момче. Айде, ще ги палим те с работа.